Ще си прибила еластиката, спиралата, химикалката, дневника с ключ, мини ключ за дневника ми, чанта на Китикет, мромо. Ластика ми ще се ползвам. Малкият ключ мога да го загубя, така че ще го сложа вътре тук в фломастерите. Тази гримничка ще се сложа. Ластиката ми после ще се сложа. Телефона ми ще го сложа да се зареди. Моторола. Вижте този телефон. Ще сложа грим.